Сега отиваме в Русе, където вече започнаха да пръскат срещу кърлежи. Хората подават много сигнали, които свидетелстват за рязък скок в броя на кърлежите, въпреки че зимата все още не е приключила. С повече информация по темата включваме сега от Русе Павел Петров. Здравей отново! Здравейте! Зачестяват сигналите на русенци, които са охапани от кърлежи. Не само те, но и самите им домашни любимци. Именно за това община Русе предприе мерки, за да се справи с вредителите още от предната седмица. Какви са те, ще разберем след малко, но първо нека да видим анкетата, която подготвихме с оператора Пламен Иванов за мнението на русенци по темата. Случвало се, но не в този парк. Случвало се на кучето, на тикето. Веднага е воден на лекар. Лекаря маха кърлежа, а иначе като профилактика всеки месец или таблетка вътрешно се приема или се маже всеки месец външно. Тъй като вече и през зимата е топло и всъщност кърлежите целогодишно се размножават. Хора, които идват в заграждението, споделят, че са хващали от домашните си любимци кърлежи вече и даже двама се оплакаха от апостителите, че са вадили от самите тях кърлежи. Ни хора много по градинките, защото ме е страх познати мом, които се разболяха от ламска болест. Познавам човек, който преди години почина. Вследствие на охапване от кърлеж, разви ламска болест и не можа да бъде спасен. Виждали ли сте да пръскат за кърлежи тук? За сега не, но чух от колеги кучкари, които споделиха, че към края на месеца или средата на месеца ще да бъде първото пръскане за сезона. Всяка година се пръска, редовно се пръска, има и поставени табели, които предупреждават гражданите. Бих помолил собствениците на всички домашни любимци, моля ви хора, почиствайте след вашите домашни любимци. Парка не е само на нас, а и на малките деца, които ходят в тревните площи, играят си. Чухме коментарите на русенци по темата. Сега до мен е професор Любомир Владимиров, директор на дирекция екология и транспорт. Здравейте! Господин Владимиров, кое наложи пръскането да се случи по-скоро от обичайното? Здравейте на вас и на зрителите на БНТ. Всяка година в средата на, около средата на март месец, община Русе предвижда да започне пръскането срещу кърлежи. Това е дейност, която е зелената в бюджета от предишната година. Знаеме, когато започва да се появява тревата, че се появяват и кърлежи и затова предприемаме превентивни действия. Но тук искам да подчертая, че те зависят и от атмосферните условия. Защото ето от миналата седмица започнахме да пръскаме. Имаше два дена, които са дъждовни, при които не може да се обработват. А кои зони в града ще се третират и има ли приоритетни места и кои са те? Приоритетните места са този прекрасен парк, в който се намираме, както и другите паркове в града, Кеовата зона. Приоритетни са кварталите с най-много хора, които са. Изобщо целият град ще бъде обхванат и няма да има проблем в продължение на месеци до края на лятото. А важно е да уточним с какви препарати се пръска и дали те са вредни за хората и животните. Категорично не са вредни. Тези препарати се използват от много години. Те са предвидени точно за обработка на площи, които преминават хора. Разбира се и за домашните любимци да ги предпазим, така че могат всички русенци да бъдат спокойни за своето здраве. А всъщност колко средства са отделени за третирането на кърлежи? В бюджета на община Русе са залегнати 270 000 лева, но това е подчертавано с средства за борба с комарите, с кърлежите, изобщо подобни инсектационни дейности, които са на нашата територия. Тези средства стигат община Русе да работи по отношение инсектите, но ние очакваме и от държавата да има съдействие по отношение на така нареченото лаврицидно пръскане. Това е пръскане, което държавата организира през Министерството на здравеопазването и се пръскат териториите, които са по поречието на река Дунав. С самолети, с машини. Там средствата се дават от бюджета на държавата и това трябва да се случи в рамките на края на този, началото на следващия месец, за да има ефект. Така че ние се нуждаеме това пръскане да мине по цялата територия на дунавските общини, не само Русе,
но и всички други общини, за да има ефект. И за финал няма как да не ви попитам за болезнената тема с комарите. Знаете какво се случва в града през топлите месеци. Кога започва пръскането срещу комари и какви средства са отделени и там? Както казах, средствата за борба с кърлежи и комари са 270 000 лева. Пръскането срещу комари на територията на община Русе ще започне в рамките на следващия месец април. Но ние трябва много внимателно да преценим според метеорологичните условия, разбира се, и според това дали държавата в лицето на Министерството на здравеопазването пръскат лаврицидно и да съчетаем тези наши общи действия, за да има ефект. Благодаря много. И все пак, въпреки предприетите мерки от общината, моля ви, ако ви охапи кърлеж, потърсете незабавно медицинска помощ. Към вас, колеги. Да. Благодаря ти, Павел. Наистина могат да бъдат много сериозни последствията от нападение, охапване, впиване на кърлеж, така че по-добре е да се вземат мерки превантивно. Иначе много болезнената тема за комарите, за кърлежите, за селищата по цялото поречие на Дунава.